Продължаваме с водещите новини от света на технологиите. Към нас се присъединява колегата Елена Кирилова, редакторът на InvestorBG. Ели, здравей! Здравей, Руси! Нека да поговорим за колко активни потребители има в Telegram. Чат приложението Telegram, което, както знаем, е една от най-популярните платформи и в Украина, и в Русия, вероятно ще премине границата от 1 милиард месечно активни потребители, и то в рамките на една година. Поне това твърди нейният основател. В рядко интервю Павел Дуров коментира пред американския журналист Тъкър Карлсън, че е базираното в Дубай безплатно приложение, което позволява на потребителите да изпращат и получават съобщения, да извършват обаждания и да изпращат файлове, се разпространява, по думите му, като горски пожар. Вероятно ще преминем 1 милиард активни потребители месечно в рамките на една година, посочи основателят на компанията, а той притежава изцяло Telegram, трябва да отбележа. Интервюто му с Тъкър беше публикувано в акаунта на журналиста в социалната мрежа X, където е достъпно и досега. Целта на приложението, което в момента има 900 милиона месечно активни потребители, е да остане неутрална платформа, а не играч в геополитиката, коментира Дуров. Базираният в Русия предприемач твърди обаче, че е напуснал родната си страна през 2014 година заради правителствена намеса в компанията, която е създал. Припомням, че един от основните конкуренти на Telegram, WhatsApp на Meta Platforms, има над 2 милиарда месечно активни потребители, като през март Financial Times писа, че Telegram вероятно ще се прицели към листване в Съединените щати, след като постигне рентабилност. След като Русия пък започна своята пълномащабна инвазия в Украина през 2022 година, Telegram се превърна в ключова платформа и за двете правителства, както и в основно място за публикуване и достъп до нефилтрирана информация за новината. Почти всички големи медии, правителствени звена и публични фигури в Русия и Украина, например, имат свои канали за съдържание в Telegram. Украинският президент Зеленски публикува своите ежедневни видеообращения в приложението. Въоръжените сили на Украина пък предупреждават за въздушни нападения и документират случващото се на бойното поле. Кремъл пък обявява дейността на президента Владимир Путин в Телеграм, докато руската опозиция пък търси подкрепа през тази платформа. А критиците на приложението обаче твърдят, че то се е превърнало в инструмент за дезинформация и манипулация. Законопроект, внесен в украинския парламент през март тази година, разглежда по-строго регулирането на Телеграм и други социални мрежи предвид тези опасения. Кремъл е казал на Дуров да бъде по-внимателен, след като твърди, че приложението му е било използвано за набирането на въоръжени мъже, които нападнаха концертна зала близо до Москва през март тази година. Така че виждаме, че Телеграм продължава да има известни проблеми и да е обект на някакви конфликти на вътрешно ниво. Ели, коя е следващата компания, която ще обяви съкращения? Да, един от гигантите в гейминг индустрията, Take-Two Interactive Software, ще съкрати около 5% от работната си сила, което се равнява на около 600 служители. Освен това, компанията планира да съкрати и част от своите проекти, но не разкрива кои са те. Всичко това се случва, докато индустрията за видеоигри продължава своя над 2-годишен период на съкращения на кадри. Компанията, както казах, ще се раздели с няколко проекти, които са в процес на развитие, като част от плана си за намаляване на разходите, който се очаква да доведе до общи такси в размер на до 200 милиона долара. Гигантът отказва да разкрие кои ще бъдат тези засегнати проекти. Същевременно Take-Two твърди, че ходът се очаква да и донесе над 165 милиона долара годишни спестявания. В резултат на тази новина цената на акциите на компанията се повиши с 1% по време на следборствата търговия, но от началото на годината се е понижила с близо 10%. А този ход следва стъпките на други играчи от индустрията, като Riot Games на Tencent, Electronic Arts и на японската Sony, които съкратиха работна ръка тази година. А причина за тези съкращения са
несигурните потребителски разходи за игри и след този невероятен бум, който индустрията преживява по време на пандемията. Сега растежът на приходите от игри за конзоли и персонални компютри се очаква да остане под нивата от преди пандемията до 2026 година, докато играчите прекарват по-малко време в игра или поне това сочи прогноза на Newzoo. Отменените проекти също така ще донесат общи такси в размер на 140 милиона долара, докато разходите за обезщетение за служителите се очаква да достигнат до 35 милиона долара, се казва в съобщението на компанията. Тъй като също така ще намали част от офис пространството си като част от своето преструктуриране. Към март миналата година компанията имаше 11580 служители на пълен работен ден. Припомням, че миналия месец тя обяви, че ще придобие разработчика на Borderlands Gearbox за 460 милиона долара, като това се случи в момент, в който консолидацията в сектора тласка нагоре цените на създателите на добре известни заглавия. А сега Take-Two се фокусира върху разработката на следващата част на своя най-продаван франчайз Grand Theft Auto, но се появиха слухове, че заглавието може да бъде отложено от 2025 за 2026 година. За сега компанията не е потвърдила нищо подобно, така че очакваме повече информация от нея. Ели, много ти благодаря, че представи водещите новини от света на технологиите. Нашите зрители могат да намерят повече подробности на сайта InvestorBG.